Представям ви Ирен Величкова Ямами, която дойде от Япония с една специална задача, един специален проект и сега я оставам да ни разкаже повече за него. Ирен, какво донесе от Япония? От Япония донесех нещо много българско, което не би следвало да идва от Япония. По-добре беше тази идея да се беше родила тук в България. Но толкова доколкото аз съм българка, където и да бъда, винаги България ще бъде номер едно за мене. И българското ще си бъде българско. Идеята е много комплексна, много отдавна ми се върти из главата и сега съм с добри намерения да я осъществя, докато най-накрая се случиха няколко неща, които ми подсказаха, че трябва да сядам и да я направя. До толкова, доколкото ми позволяват силите. Виждаме пред тебе картата на България, а върху нея си избродирала шевици. Да. Български шевици, които са за отделните райони. Разкажи ни повече за самите шевици. Вижте, стремяла съм се всеки район да бъде представен и шевиците да бъдат на мястото, откъдето са, но трябва човек да се съобразява и с размера на платното, и с броя на бодовете, така че да може да събере всичко, което би следвало да бъде там. Не всички са идеално точно на място. Някои са леко поразместени, но не много. Нали, не са разместени, примерно, Варненска в София или Ямболска в Карлово. Но горе-долу си отговарят на мястото, на което са. Бродирани са с бода, с който, оригиналния бод, с който е там на място. Своеволия не съм си позволявала, смисъл да променя цвят или да променя бод или място на шевицата. Стремила съм се, както казах, всичко да бъде така, както би следвало да бъде. За колко време я направи картата? Картата като дизайн я направих сравнително бързо, като бродерия точно една година. Започнато е не на друга дата, а на 3 март 2014 година и е завършена бродерията на 9 март 2015 година, което прави една година и една седмица, примерно. Кои бяха техническите трудности, с които се среща? Техническите трудности бяха с натъманяването, защото някои шевици са много голями, други пък са много малки. И идеята беше, първо съм започнала с голямите шевици, там където са. И след това вече по-малките са вмъквани, леко разместени, където се е наложило съм поразширила границите. Така че съм взела малко и от сърби, от македонци, от гърци, от турци, от румънци, само и само шевиците да могат да влязат. Естествено, границите, формата е спазена. Нали? Не съм си позволяла такива своеволия да върна България от преди няколко века. Но ми се искаше, не? Да поговорим и за целта на тази карта. Сега да кажем, че и тя има две лица. То е като пано. Как да го представиш? Идеята е за знаме. Но за да се закачи като знаме, нали, на носител на прът тук, просто няма да може да се вижда нищо. По-добре е да си остане така като пано. Но по принцип знаме и е посветено на работилница седянка. Защото работилница седянка работи точно в тая сфера, нали, за опазване на традиционните техники на ръкоделна работа. И се занимава точно с събиране на шевици, разучаване на техниката на бродерия, създаване на един фонд, който трябваше да бъде създаден много отдавна в България, но никой не си направи труда. И малко по малко, постепенно ще се съберат шевиците от всеки район, както се казва, максимално, колкото е възможно. Има издания с много шевици.
на Росица Чуканова книгата има стари издания. И твоята книга, може да споменеш моята която книга, излезе преди 2 години. Да. Тя не е толкова за шевиците като дизайн или схема за бродиране, а като символика на самата шевица. Да. Какво точно, какъв е интелектуалният заряд, който носи шевицата и какъв е смисъла да бъде избродирана на дрехата. И повечето бродери, шевици, нали, в българската бродерия са според ритуалността на дрехата. Имаме за новородено, имаме сватбени, имаме за млади булки, момински, лазарски, имаме. Всичкото това е според самия ритуал, за който е предназначена дрехата. Няма как да се закодира някаква философска концепция. Да не говорим, че не могат да бъдат закодирани нито китайските иероглифи, нито индианските знаци, защото има и такива абсурдни твърдения. Философски концепции, безмислено. А пък за прабългарските руни да не говорим, защото всички, нали, ги виждат, но никой от тези, които виждат тия руни и тая писменост в шевицата, не си дава сметка за процента на неграмотност на населението. Говориме за масата, не за избранниците. И никой не си дава сметка, че жените пък са били още по-неграмотни и от мъжете. И дори, ето, вземете Захари Стоянов, вземете спомените на баба Неделя, Димитър Талев. Никой не е давал женското на училище. Всеки е гледал да го ожени и там да работи на нивата, да ражда деца и толкова. Така че като ми заговорят за разни руни, писменост, азът, не знам си какви други концепции, лошо ми става. Напипах болната ти тема, сигурно. Да, болната ми тема, тя е много болна тази тема. Нека да се върнем пак към знамето. Тук какви шевици като ритуал има? Сватбени, момински или най-различни? Сигурно има много, те не са една и две. Сватбени не бих казала. Не, има и сватбени. Тази е сукаена шевица, например. Тези са капанските шевици с дървото на живота, с майка и дъщеря, момиченцата. Всяка една, ето е пак богинята тук, всяка една шевица, това, например, показва, че не е за мома и не е и за дете. И за женена жена, млада жена, която освен това има и създава и поколение. Тази казанлъшката шевица също. Ето е пак богинята с лъвовете пазители. И тук стигаме до така по-генералната идея на този проект. Генералната идея е... Тоест, твоята мечта каква е? Моята мечта, освен, че си направила това красиво знаме. Мечтата ми е голяма колкото света. Идеята ми е това нещо, ако можем да го издадем на книга, да излезе всяка една схема, да излезе в книга. Тази книга обаче няма да бъде, издаването на подобна книга няма да бъде ефтино и трябва да се намери начин чрез дарения да могат да се съберат тия средства, за да може постъпленията от продажбата на книгата да влязат като материален фонд в работилница Седянка. И вече с един такъв фонд след това могат да се издадат още много книги, може да се направят посещения в съседни държави, с съседни организации, да се събереме, да уточним, защото, например, с македонските, с сръбските, с гръцките, с турските шевици имаме много общи елементи. То просто това е Балканския полуостров, е едно. Могат много неща да се направят, но идеята ми основно е това да се издаде тази книга, за да могат тези шевици да бъдат достъпни за всеки, който има желание да бродира. Тя ще бъде една малка енциклопедия. Общо взето има нещо такова, защото българската шевица. И бодовете са описани. Ето, например, на тази шуменската шевица бода се нарича месален бод,
който се знае от много хора, но както се знае от много хора, така се знае и от много малко хора. Самоковските шевици също имат много характерни бодове, които са самоковски. Те са описвани в книгата на Павлина Митрева, са описани самоковските бодове, но просто да си върви шевицата с описанието на бодовете, с описанието на цветовете, с една хубава снимка. Да, с хубава снимка, с символиката, ако щете, с значението. Тази е мъжка шевица, например. Там символиката е съвсем друга. 140 шевици са тук. Не са една и две, 140. От колко места? От 140 места. 140, но не, например, има 2 ловешки или 3 плевенски. Да, различни. Никополски има също няколко, софийските. Има разлики, примерно, между грауските и елимпелинските шевици или пък ихтиманските. Има, естествено, леки разлики и нелеки на места. Така че, ето тази от Брезник пък е коренно различна. Нека да завършим с това. Планираш ли това знаме да излезе извън София и да гостува? Не, то може да гостува навсякъде това знаме. И къде ще бъде първото му гостуване? Знам, че вече е ясно. Да, е ясно. Той е в Търново по време на Международното туристическо изложение. Там ще бъде представено. Кога? На коя дата? От 2 до 4 април в Велико Търново. Седянка има участие там и там ще бъде представено и на публиката, на широката публика, защото в момента много малко хора знаят изобщо за съществуването на това знаме. Така че най-любопитните да, ще го видят в Търново. Ще го видят в Търново, който